Къде ще дупката, бе? Ай. А ти от ли ще трябва да ми звъниш, бе? Абе, нали трябва да загрея малко, че ми паднат вече беше и сигнала, бе? Айде. Кой звъни? Нищо. Ма той от ли ми звъни, аз от ли съм да му дигам. Обажда ми се притеснено долу. Къде е рейса? Викам спокойно, превращай. Само този гофа да не се мерна, нека да стане мазан. А то каква е идеята да направим няколко сморки? Скръти. Добре. Къде е гофа? Да тръгваме, значи. Аз прех. Какво? А ти докато такова, аз тръгнах и реших, че ще кажеш, че е такова. Че... Спре ли? Ай. Ай, стига буксова, бе. Ау, това беше добро! Това дали се получи, а? Много рано завъртя. Аз нарочно? Не, по-късно. Качи се тук горе. Чак горе завърти. Така ли, бе? Горе на равното чак. Добре. И само веднъж и не дай да дадеш тя повече. Що? Няма нужда от тя, повярвай ми. То трябва да върти, бе. Само внимавай зубки.